Почваме от най-едрото. И както казва човека, който ме запаля по това хоби, чакай, че тук нещо ми блесне. По една лъжичка слагаш. И тогава сееш. Защото тук вече материалът е доста пресят. И започваме по-малко по малко. Имаме цял ден, така че не е проблем. Лъжичка по лъжичка, златинка по златинка. И така. По-малко, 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 по-малко. Така стоят нещата. Не си мислете, че това нещо за богатеите. Абсолютно изключено е. Освен ако не оцелите някоя жила, евентуално, и не набарате доста голямо количество злато. Което злато в момента се оказва, че е доста скъпичко. Защото почва да се изчерпва изкопаването му. Няма да коментирам кой го копа най-много. Всички знаем в България къде отива нашето злато. И на каква стойност заминава нашето злато. И не само златото, ами и куп други метали ценни. Но така, като хоби, всеки един може да вземе едно лехенче, струва 30-40 лева. И докато си прави барбекюто на реката, да си причопли евентуално за някоя друга златинчица. Като хоби изцяло. Няма да забогатеете, бъдете сигурни в това нещо. Освен ако нямате, пак казвам, ако нямате огромният късмет да набарате жилата. Спирам да ви правя клипчета в момента, защото ми трябват и двете ръце, аз имам с телефон. Чао и лек ден и до скоро!